Пренасяме се в Латинска Америка, откъдето имаше други новини, този път не пак неприятни. Един дългогодишен политически затворник, Амивал Гусман, известен като председател Гонзало в целия свят, всъщност почина малко преди да станат, да се навършат 29 години от неговото задържане. Тоест, той е задържан на 11 септември 1900 1992 година и почина на, на 12 септември е задържан, на 11 септември тази година дойде новината, че е починал. Да, няколко думи за него да кажем какво прави. Оказва се, че той е забележителна личност и може би за да започнем темата за него, трябва да кажем какъв е политическия контекст в страната, в която той действа. Председател Гонзало и Абимаел Гусман действа в Перу. Перу е държава на периферния капитализъм. Страна в Латинска Америка, в северо-источния край на Латинска Америка, която, както всички други страни от Латинска Америка, е под изключително силното влияние на американски империализъм. Значи още четвъртия президент на Съединените щати, Джеймс Монро, прави една реч, в която пред Конгреса на Съединените щати, в която нарича Латинска Америка задния двор на Америка. Тоест, тя е обект на едва и не колониално или неоколониално проникване от страна на Съединените щати. И действително там тя е плацдарм за развитие, за експлоатация от транснационалните монополи, транснационалните корпорации на САЩ, а често за да осигури комфорта за сметка на експлоатацията на природните ресурси на тези страни и на труда на местното население, американската администрация и американските войни инсталират удобни марионетни режими. Често се организират военни преврати, брутални. На всички ни е ноторно известна историята за 11 септември, само че не 1973 година, когато е сварено демократично избраното социалистическо правителство на Салвадор Алиенде, от инсталирания от Америка генерал Аугусто Пиночет, в Перу е по абсолютно същия начин. Американските компании контролират цялата, почти цялата икономика на страната, а земеделието е организирано на латифундистски принцип. И е в кръговете на не повече от 40 богати латифундистски фамилии. В Перу, както казахме, в Латинска Америка следват редица преврати, контрапреврати, преходи към демокрация, пък когато народа избере някое неудобно за американците правителство, пак следва някой брутален преврат. В Перу е абсолютно същото. След войната е направен преврат и е избран генерал, всъщност не е избран, той идва на власт, генерал Мануел Удрия, който предава на САЩ на концесия целия петрол и природен газ. Може би това ни прилича много на това, че цени златодобив е отдаден на една канадска компания Dundee Precious, която всъщност канадска и австралийска и беше. Но да продължим за Перу. След свободни избори през 63-та, те се печелят от Фернандо Тери, кандидата на една от най-големите партии тогава, който продължава с политиката на преклонение пред американски империализъм и дори обещетява Съединените щати за тези мини, които те се изчерпва и им дава обещетение за пропуснати ползи, естествено от перуанския бюджет, не от своя, а им дава нови находища в амазонската джунгла за сметка на местните племена. По него време глада, мизерията се надигат и това води до надигане на местното население. 8000 селяни са убити, а 16 000 декара земя са изгорени с напалм. Тоест, просто този Фернандо Тери ще играе по-се ключова роля в гражданската война в Перу. На 2 октомври 1968 година в същата страна Перу е извършен военен преврат. Този път военните не са инсталирани от САЩ, а напротив те изгонват американските компании, които експлоатират богатствата и започват национал-реформистка, социал-реформистка политика, с която предават земя в полза на дебните селяни, полза на дебните собственици от селското население. Програмата е известна като ИНК.
По това време се бележи изближаване с Съветския съюз. Съветския съюз започва да... Перу става доведена държава на Съветския съюз. Започват редовни полети, големи търговски отношения. Там е посолството за цяла Латинска Америка. Но естествено Съединените щати никога няма да оставят някоя страна народа да решава. Това е... Те искат да осигурят господството и върховенството на американските монополи. Затова в седите на войните те рекрутират генерал Бермудес, който започва сътрудничество с Международния валутен фонд, подписва споразумение и това води до рязко обедняване на населението. Между другото, той осъществява реституция, неща, които са ни много известни. Въпреки че тази страна е много далечна на нас и почти непозната, се случват процеси, които са ни известни. И след това американците имат много голям интерес военната хунта да падне и да бъдат проведени ушким свободни и демократични избори с лица подобни на Кирил Петков и Асен Василев и на Да България и на който друг кажем, където ги печели не кой да е, а както казахме Фернандо Тери, който убива 8000 сени и изгаря 14 000 декара земеделски земи с напалм, използва напалм срещу собствения си народ. И именно в тези условия, когато на фасадна демокрация, възстановяването на една фасадна демокрация, която има за цел да изложи народа и да унищожи дори малките завоевания, които военната хунта е дала на хората, чрез поземената реформа, чрез изгонването на американските монополи, чрез подобряването на стандарта на живот, именно тогава започва движението Сендеро Луминосо и Блестящия път. Нека кажем няколко думи за Абимаел Гусман и другая Гонзало. Доктор Гусман, наречен още председател Гонзало, е доктор по философия в университета Сан Кристобал. Той оформя, има много марксистски водачи в Латинска Америка и социалистически, това е нормално, но той оформя цялостна идеология на движението. Може би защото е доктор по философия и защото това му помага да осмисли по-добре историческите процеси според него. Историческите процеси и марксизмът преминава през три етапа. Марксизъм, ленинизъм и маоизъм. Специално движението на неговото движение Сияйния път, между другото се нарича така, използвайки думите на основателя на перуанската комунистическа партия, Хосе Карлос Мариатеги, че марксизмът, ленинизмът е блестящия път на човечеството. И затова се нарича и движението му блестящия път. Всъщност движението му се заражда, когато перуанската комунистическа партия се разцепва на две фракции. Едната е про-съветска, другата е про-китайска. И той казва, че Съветския съюз вече е тръгнал след смъртта на Сталин по пътя към ревизионизма. Затова истинската революция, за жалост той казва, и Китай е тръгнал по пътя на ревизионизма. Затова, но истинския път за нашата страна с много голямо селско население е именно пътя на другая Мао Цзедун. И той решава да прилага и тактиката на Мао Цзедун за селската война. И според него революцията, много интересна концепцията му за революцията, според която всички можем да се учим по някакъв начин, според него революцията преминава през пет етапа. Първият етап е на мобилизация, агитация и пропаганда. Именно по времето на хунтата, когато между другото хунта не ни звучи като нещо изключително страшно, но тогава са допускани политически права много повече, отколкото по време на ушким гражданското управление на инсталираните от Съединените щати марионетки като джелата Фернандо Тери, който убива народа си с напалм. И той използва това и чрез свои приятели в университета правят пропаганда сред народа, интелигентни младежи, които са учени, много от тях агрономи, отиват се с селяните, започват пропаганда сред тях, помагат им в стопанството, хората виждат, че комунистите не са някакви страшни хора, поставени от световното еврейство, за да завладеят света, са всъщност едни хора, които идват за да им помагат. И затова след много сените добиват популярност. По този начин се рекрутира селската армия и много от тези сени, на които им е помогнато, на които им е даден съвет, стават част от армията на по-късно на председателя Гонзало.
И следващия етап, според председателя Гонзало на революцията, е саботаж, партизанска война в отдалечените райони. Използвайки опита на китайската революция и на председателя Мао, той решава, че революцията в Перу ще започне от най-отдалечените селски райони. Именно в тези селски райони започва съпротивата. Всъщност, когато 80-те години са допуснати изборите, на които Фернандо Тери ги печели, всъщност те започват саботаж и унищожават няколко кутии за гласуване заедно с бюлетините. Властта бързо успява да се справи с това, но може би звучи странно на хората, защо унищожават кутии за гласуване, бюлетини, те да не са срещу демокрацията. Не, не са срещу демокрацията, но са срещу опитите за манипулация на американски империализъм, защото, както се вижда, тая демокрация не носи нищо добро за народа, напротив, още по-голяма мизерия, още по-голям неолиберализъм, дори от реформистското управление на военната хунта. И по този начин след започва, това е първия залп на селската война. Селската война е изключително напрегната, свързана е с много жестокости от страна на правителството. Човек, който е способен да убие 8000 сени, е способен и да извърша други кланета срещу народа. Това са хора, които са продали своята съвест, своята личност в полза на чужди интереси. Много известно е клането в Грачето. Само за секунда. Да, клането Акумарка, когато редовната армия избива 69 души в едно село, които са подпомагали партизанската война на председателя Гонзало, включително жени и деца са избивани. Постепенно селската война се разширява обхвата си. По едно време в разгара си тя обхваща 44% са овладели от страната и има големи надежди, че ще бъде завладяна столицата Перу. Според председателя Гонзало, Перу е само част от световната революция. Перу ще бъде първата страна, след която ще последват и другите страни в Латинска Америка, след което и целият свят ще последва социалистическа революция. Само че започват американски съветници да идват. Между другото, интересното е, че в случая и понеже те са и срещу Съветския съюз, и срещу Америка, и наричат и двете страни империалистически, и съветски съветници са изпратени в помощ на армията. Социална база на селската война на председателя Гонзало са именно бедните селяните, които живеят в тъй наречените бидонви. Това са едни жилища в крайно лоши битови условия. В най-добрите периоди около 25 000 души се включват в организацията, има 5 000 души въоръжени сили. Това кара правителствата и на Фернандо Тери, и следващото правителство да правят брутални мерки, включително да отменят гражданско законодателство, да въвеждат военни трибунали, да правят жестоки саморазправи с тези хора, които са посмели да се включат, включително разтели на цели села, на цели семейства. Изключително брутална е разправата. И в крайна сметка те успяват да спрат движението. През 1992 година председателя Гонзало е арестуван. Използват се американски съветници, специалисти от ЦРУ. Но неговата тактика за селска война за мен беше много интересна, защото това е един друг поглед и използване на селските маси в класовата борба. Между другото, интересно е да се каже, че правителството също използва селските маси, само че богатите сеяни, те наречените рондас. За Латинска Америка, извиня, ще прекъсваме, характерно така наречените пара военни крайно десни формирования, които защитават също интересите на земеводелците, на капиталистите, на американски империализъм. В Колумбия са създавани умишлено такива от богатите хора в Колумбия. В Венецуела също се случва, така че това е една характерна черта за Латинска Америка. Да. Заедно с това обаче трябва да кажем, че има и в движението Сендеро Луминосо, има някои спорни моменти, като например те също използват насилие,
Естествено е във всяка революция, във всяка гражданска война да се използва насилие, но използват някой път насилие срещу хора, които ги подкрепят, които подкрепят насечната страна, включително цивилно население, и бомбени атентати, които не винаги са с пълна репутация, също са обвинявани от своите врагове, че са, финансират движението с наркоразпространение. Въпреки това обаче, селската война в Перу е една много интересна форма на класова борба и със сигурност може би трябва да си заслужава да бъде проучен и този опит, малоиски опит за водене на класова и на революционна борба.